Как да вземеш шестица на матурата? Ще ти покажа как аз го направих. 2 месеца преди матурата бях в пълна паника. Трябваше да изуча материал за 3 години и въобще не знаех откъде да започна. Отварях учебника, четях няколко страници, затварях го и се чувствах още по-объркана. Всяка вечер си казах, утре ще започна да уча сериозно, ама на следващия ден пак не знаех какво точно да уча. Литература, пунктуация, граматика, всичко ми се струваше важно и в същото време изобщо не знаех какво ще ми се падне на изпита. Стресът растеше, времето намаляваше, аз все още бях объркана и стресирана какво ще правя на матурата и просто си казвах, ще се проваля 100%. После свалих пищова и всичко се промени. Вместо да се чудя какво да уча, влизах в приложението, виждах точно какво трябва да знам. Не да уча цели учебници или уроци. Само най-важното обяснено ясно и конкретно. Започнах да решавам тестове всеки ден. Сбъркам ли нещо, пищова ми обяснява защо е грешно и как се решава. И най-доброто, виждах кое ми куца. Така не губех време да уча неща, които вече знам. Фокусирах се само върху това, което реално ми трябваше. И ако нещо не ми беше ясно, питах бай Ганьо AI асистента в приложението, който ми обяснява кратко и ясно, на разбираем език. С пищова стресът изчезна. Вече знаех какво уча, виждах прогреса си и разбрах, че съм на правилния път. Когато седнах на матурата, въпросите не бяха изненада. Бяха точно тези неща, които бях тренирала в пищова. Тропи, фигури, граматика. Просто формулирани малко по-различно. Ако и ти искаш отлична оценка на матурите, свали пищова от линка долу и се подготви бързо и лесно за матурата.